чувстваме се комфортно, но е специална и децата да слушат. Може би видяха, този дъжд колко са видяли, център за даровити деца. Тук случайни хора не влизат. Така че аз ви желая, освен това представление, виждате, има роял, тук се свири и на други музикални инструменти, даже има деца от класа, които вече са свирили. Така че ви пожелавам много успехи и за бъдеще. Преди да започнем, искам да ви представя нашите официални гости, които винаги са край нас и ни подкрепят. Това са представители на Inner Wheel Club Стара Загора, Берое. И аз сега ги каня на сцената и им давам дума. Добър вечер на всички. Уважаема госпожо Боряна Кисова, мили деца, уважаеми родители и близки на тези талантливи деца. За нас е удоволствие и чест да подпомагаме музикалното училище в Стара Загора вече трета поредна година. И го правим с ясното съзнание, че няма как да не подкрепим талантите. Децата, които наистина имат възможност да се развиват и да създадем такива условия, че още повече да могат те да се развиват. Така че тук е госпожа Антония Коева, която беше президент, президент на НРУ, госпожа Светла Югачкова, която също беше президент преди мен. И аз съм доктор Диана Бушкалова и с най-голямо удоволствие днес сме тук, за да присъстваме на концерта и да ви подкрепим, като сме приготвили един подарък по-специален за вас, който по-нататък ще имаме удоволствието да ви връчим, а за момента искам да дам на тях думата. Заповядайте, госпожо Катова. Уважаема госпожо Кисова, скъпи деца и уважаеми родители, наистина ние вече от няколко години работим с Националното училище за музикални и сценични изкуства Кристина Морфова, но приоритетно ние подкрепяме детската театрална студия Метроном, нейният прекрасен ръководител госпожа Боряна Кисова и тези великолепни деца, които днес ще ни развълнуват. Аз съм убедена в това. Мога да кажа много неща, какви прекрасни емоции сме имали заедно с вас, с тези талантливи деца. Мога един ден, ако някой проявява интерес, да ви разкаже много спомени, които имаме и те се натрупват вече в годините. Затова аз мога да ви уверя, че ние ще продължаваме да ви подкрепяме. Винаги при нужда може да се обръщате към нас. С удоволствие ще посещаваме, както сме го правили до сега, вашите изяви. И искам да кажа на всички, госпожа Кисова преди малко отбеляза, това не е случайно място. Този център, тази сграда е дарена на Стара Загора, на нашия град, от голямата родолюбка госпожа Мария Жекова. Тя направи това дарение на стойност близо 2 милиона лева, за да могат талантливите деца на Стара Загора да се изявяват. И музикалният център за даровити деца носи името на нейния брат, големият старозагорски, а и български композитор Петър Жеков. Така че, наистина, това е едно много голямо родолюбиво дело и вие трябва да имате самочувствието, че вашите деца ще могат да се изявяват точно на това място. И това е един празник за всички нас. Честит празник! Благодаря много! И преди да седнете, моля! Само ли още? Да, заповядайте. Някой да направи снимка. Благодаря. Сега да кажа, че съм щастлива, че мога да присъствам на вашите спектакли. А това е едно цвете за украса на класната стая на първи клас, които вече ще бъдат втори клас. И сега вече може да започваме. Дали дойде. Не сме чакали.
пътешествие в мистериозния свят на приказките. Да тръгваме към света на чудесата. Аз съм Рая Рахлева. Вие сте с директното предаване Приказен свят. Тази вечер емисията ни ще започне с новина от страната. Всички ученици очакват с нетърпение лятната ваканция. Добър вечер и от мен. Аз съм Русияна Бояджиева. Новина номер 2. Казват, че децата са цветята на земята. Те са умни и способни. Най-малките ученици от първи клас при Национално училище за музикални и сценични изкуства Кристина Молфова вече са грамотни. След няколко минути ще се убедите сами. Програмата съдържа актуални новини, криминална хроника, директно включване от пускодител, музикална пауза, прогноза за време. Настъпи часа на актуалните новини. След отлично справяне с тестове и контролни, децата от първи клас ще завършат учебната година отлично. Да, им е честито! Сега за вас ще свири Пелю Миленов. Аз ще изпълня менуето с Феронтес. Че това е най-малкият ни ученик в класа. Той започна да на 6 години. Поздравление! Наскоро ученикът и пожелал анонимност сподели с наш репортер, че в края на втори клас прочел втората си книга. За близките си планове сподели, че планира в трети клас да прочете още една. Стискаме го палци и му пожелаваме да прочете поне още 7. Информация за резултатите от нашата анкета. На учениците беше зададен въпросът: кой е най-посещаваният кабинет и коя е най-обичаната госпожа? 90% от анкетираните посочиха, че най-посещаваният кабинет е училищното барче, а най-обичаната госпожа е лелката, която продава там. Вижте кой е тук сред нас. Герои славни и обичани, дошли от приказки и любими. Дали ще ги познаете? Моят сън предречен продължава 100 години, но сестрите ми проклети искат грими тоалети.
Да отидате на бала, а аз да мия всяка чашка, защото наричат ме... Пепеляшка! Браво! Моята роля е последна. Приказка чудодейна. Даже в жаба ме превърна вещицата зла коварна. Но принцесата ме цяло нафтан. Завъртяхме се в синца, защото отново станах Принцеса! Сега това момче ще ни зарадва. От дървено човече то стане истинско момче с любящо сърце. малко дървено човече. Кой не ме познава, кой не ме познава, че съм умен, весел и сърдечен. Всеки го признава, да. Носът ми е дългичък. Знам, но беда не е това. Приключенията много аз обичам. Познахте ли как се наричам? Кажете. Пинокио! Далечината нещо червене и подскача и се смее. Я, момиченце било, носи битка и масло. Аз съм малко и засмяна. Баба болна е в лежи. Тичам през гора зелена, кошничката ми чежи. Кумчо вълчо ще ме срещне, приказката съм прочела. Знам, че днес ще ме спаси ловец, ще спаси и моята сладка баба. Познахте ли ме, вие, дечица? Аз съм Червената шапка! Кой говори, като се ядосам, ставам страшен. Жива душа не остава на пътя мрачен. Сив кожух облечен съм, в гората се крия, едри са ми зъбите, а нравът ми опасен. Страшен съм, нали съм ясен. Кой съм аз, кажете? Ей, моя стар другар, аз съм слънцева опашка. Рижав се кожух обличам, дрехата ми богаташка, но госпожица приличам. Друга няма, да известна в измама. Аз съм... Свърши се вече с магиосникът зъл. Той бе откраднал преди години графството на моя господар. Превърна баща му в беден мелничар. Аз се справих с магиосникът зъл. Доброто накрая винаги възтържествува. Не може вечно злото да пирува. Доброто трябва да живее всеки от нас. Истината и любовта в себе си пази и доброто ще се съхрани. Безстрашен, гъвкав и с харизма. Мяу! Аз съм Кодората Жизи! И така следва криминална хроника. В фитнес неизвестно лице насочило пистолет към 7-годишно дете. То се оплашило и веднага се сетило да изключи телевизора. Затова, родители, никога не оставяйте децата си неограничено време пред телевизора, а им купете български народни приказки. Браво! Поради приключване на учебната година
бързайте за баба и дядо. Заведете детето си на кино, на разходка или на сладкар. С буквички, добрички, 30 братя и сестри. Всяко българско дете вече може да чете. Аз съм буквичката първа, всеки първо ме започват най-различни чудни думички обични. Б се пише ей така. Вземаш моливче в ръка и рисуваш си един. Важен господин. Гледай само колко лесно. Хоп една черта отвесно и отдолу щем. Слагаме му и корем, а отгоре пак така шапка с козирка. Въпроси, касетите ме гъсват. Всяка вечер кой ги включва, а после сутрин ги изключва. Или светът е безсветло, той не е много вероятно. Кой тогава плаща тока? Татко чуди се. Не спори и не ще да отговори. Господин Въз, 2 корема почна хапчета да взема. Вече не яде кюфтета, тъжен гладен на диета. И полечка, стана тъна като клечка. И тъй се разреши проблемите и си носи ей така, само шапка с козърка. Добро, когато си беден, когато си слаб, когато трепериш за къщето хляб, когато от всякъде кой както свари, препъвате с крак и ти удря. Шамари, не дей се отчаива, не дей се навежда, не си позволявай да губиш надежда. Какво са охолство? Какво са при? Какво са охолство? Какво са пари? Пред светлата участ да бъдем добри. Какво че от всякъде? Кой както свари? Препъвате с крак и че удря шамари. Излез му насреща и влез в двубоя. С гордия меч на усмивката своя, защото макар да е жило злото в човека, все пак побеждава доброто. Нарисувай 3 чертички, като 3 крадливи птички, как моливчето, че взели и нахално отлетели. Ето как на место птичките ти нарисува с чертичките. Желание. Искам като мъж на кола да се кача изведнъж и да пътува по целия свят, чак до морето и после назад. Буква за се пише много лесно. Ето птица за скриле лети в небето. Ако ти си дълго тъжен, дълго зъл, дълго сам, няма почести и слава, а изкуство ще ти дам. Между буквените знаци има даже и близнаци. Първото е много здраво и си ходи гологаво. Шапка второто си има, ах, момченце, сладко е близначето и кратко. Какво сте, Нурка? 2 малки чертички, 1 голяма. И малките двете се гушват при мама. Копче съм златно и кръгло, защото аз на нощта закопчавам пълтото. Мен ми възпяват всички печи и ми пристигат гости с ракети. Щом се покаже и карат децата да се събличат и право в леглата.
М. Мики Маус. Вкъщи е страхотен хаос. Все от този Мики Маус. Татко ми го подари, за весели игри. Ама той не ще да слуша и ми е дошъл да гуши. Нико слушко, не ще да закусва, не ще да обядва. И нарочно не слуша, нарочно се бие. И буквите даже не иска да знае. По цял ден се штура на буква и над. От всички 9 известни числа, единствено 8 е с 2 колела. Качи се отгоре и тръпай напред. Защитки в цирка Велосипед. Приятел, ако ти стигне зла несполука, кой на вратата ти пръв ще почука. Ръка ще постави на твоето рамо и ще ти каже 2 думи само. Тихо и просто, даже без глас, мили приятелю, с тебе съм аз. Рибка. Само да каже и аз съм готов, с татко да тръгнем на риболов. Стоп пред реката с старата джипка, хвърляме и си хващаме рибка. Дърпаме двама, май не е рибка, а е риба голяма. Бабо, дядо, мамо, тато и ти, батко. И аз сега се подредете, взели всичките кажете. Да ви снимам, давам знак, никой да не мърда штрак. Тамира, топло мляко и топло попарка. Тази сутрин излапа Тамирка, а на вечеря 100 портокала и пак не беше се още наяла. И за това е толкова здрава, който я пипне е тежко му тогава. Уши, интересно. Кой реши да съм само с 2 уши? Вече ми дойде до гуша. Всички вкъщи ми приказват. Той за Самуил не слуша и веднага ме наказват. Как да слушам, ми кажете, толкова с хора само с 2. Фитнесът е нещо ново. С фитнес можеш да отслабнеш. Караш колело и бягаш по една пътека. Тази работа обаче никак не е лека. Тази работа за мен е безкрайно проста. По парзалката се спускам, няма такса, няма залка. Има люки, има катерушки, колкото и да ни викат, правим си оглушки. Хляб, меката филийка, като вземеш ти. Сладко изяше, не се връщи. Никога не хвърляй сухия комат, не забравяй никога, хляба е свят. Нека напишем буква позната, буквата П, но нагоре с краката, стана на Ц, отдясно по-ясно, що ме защипем на щипка отдясно. Чуй буква куцичка, горката, на куц крак стъпва по земята, като буква на Е, само че няма и го дясното краче. Някой пакосник свире по ритна буква Е и тя залицна. Ето я по гръб лежи обърната, вижте я буква Ш превърната. Штъркел, имам серия въпроси. Бебетата кой ги носи? Безплатно откъде? Вероятно ги краде. Штъркела ги носи, казва баба. Лятоска живее тук, после литна чак на юг. Колко яко чак в Египет. Само че ако спипат с тази бебешка доставка, ставаме за подигравка. Може да го арестуват, бебетото конфискуват. Аз отдавна вече знам как се пише буквичката Р голям. Аз съм беден,
Аз съм жалък, буквичката е малък. Голям днес ме нападна, шапчицата ми открадна. Дъжд вали и съм болна, вечно ходя голов. Тази черчичка живее самичка и колелото самотно го кот. Но два имейла си пратили. Искаш ли? Искам да станем приятели. Заедно с буква Ю образуват Я. В тази азбука от буквички добрички. Аз съм последна буквичка от всички. Защото съм съвсем накрая, всички букви вече знаем. Браво! Благодаря ви, буквички. А сега гостуваме в клуб Родител. Добър ден, представете се, моля. Аз съм Генка Мирчева, майката на Анна Мария. Благодаря. Колко дълго упражнявате професията родител? Професията родител? 7 години и половина. Благодаря ви. Моля. Добър вечер, представете се, моля. Нели Стойкова съм аз, майката на Пейо. Благодаря ви. Какво мислите за днешните деца? Ами, прекрасни са. Много ви благодаря. Добър ден, представете се, моля. Добър ден, аз съм Мария Ладикова, майката на Танко. Благодаря ви. Бихте ли си сменили местата и задълженията с вашето дете? Не. Благодаря ви. На всички вас музикална кутия. И държиме го в ръчички и
от кръвното налягане на родителите, при което се очакват резки промени около 15 септември. А сега за вас ще пее Гергина Георгиева. Давай, пущай ми. Но не забравяйте, дечица, да се вземете любима книжчица. Четете, сверете. До скоро, приятели! Ефирното ни време свършва. Благодаря, че бяхме заедно. Очаквайте ни отново. Приятна вечер!
всички, че уважихте тези малки слънчеви деца. Тази година мина много неусетно. Както започнахме, за тях не беше никак лесна, защото бяха в нова обстановка, запознаха се с много нови хора, вече имат второ голямо семейство и аз мисля, че успешно завършваме, пораснали, поумнели, научили много неща. И искам да кажа, че тук са част от техните по-големи приятели, Крис, къде си, от най-големите до по-малките, които са винаги заедно. Това е един представител на основателите на детска театрална студия Метроном. Това са по-малките, ето ги сегашните най-малки участници. Ние сме винаги заедно, за което много ви благодаря, момичета и момчета. И сега вашите по-големи приятели имат да ви кажат нещо. Предлагам да дадем първо думата на Крис за пожелание, макар че го изненадахме. Наистина си беше една такава изненада, че съм тук, за което съм истински благодарен на тази прекрасна госпожа, с която се познаваме вече 11 години. Мога само да ви пожелая една безгрижна лятна ваканция на всички, не само на малките, ами и на всички вас. И изкарайте я с едни много такива незабравими спомени, емоции, за да може да се връщате отново към тези спомени отново и отново. И до година да изпраща него човек. Позволете ми, моля вашите аплодисменти. Заповядайте, давам ви дума. Сега, мили деца, мили приятели, вие вече завършвате първи клас. Това е една огромна първа стъпка. До година продължавате с нови сили, за да научавате нови неща. И аз ви обещавам, че всички ние ще бъдем винаги зад вас и ще ви подкрепяме и ще бъдем винаги приятели. Заповядай. Мили първокласници, скоро ще завършите първи клас, което означава, че през новата учебна година вече ще сте втори клас. Набързо да ви кажа, ще бъде по-трудно. Обаче, ако имате въпроси, не се притеснявайте, може да ни питате всичко. Вашите по-големи приятели. И много успехи през втората учебна година. Сега моля да прочетете това, което сте приготвили, а после ще го раздадем. Някой от вас, който... Добре, че заповяда. Мило дете, трудното мина. Вече завършваш първи клас. Имаш още едно голямо семейство в нашето училище. Учи, свири, следвай мечтите си. Ти можеш, а ние ще бъдем теб. Ще те подкрепяме, съветваме. С обич, твоите по-големи приятели. Не стои, вие малко да стоите, те ще, който се чуе името. Димитър Георгиев. Специално е. Това е моя фен. Още от първия ден прекаран заедно. Ние двамата сме си първи приятели. Нали така ми това? Да. Много приключения имам, няма да кажа. Тео Христов. Няма да избяга. Дарин Митев. Шен Димитров. Русияна Бояджиева. Сияна Петрова.
Тамира Милова. Рая Ракнева. Евгена Георгиева. Или Стопалова. Анна Попова. Жаклин Денева. Никол Зеляскова. Янис Янков. Янис Янков. Мария Ленов. Мария Стефанова. Борис Иванов. Лъчезар Димитров. Владимир Манев. Кристиян Мускат. И Анна Мария Мирчева. А сега дава думата на представители на родителите. Аз ще излезна от името на родителите и ще се обърна първо към нашите първокласници, за да им кажа, че с първите стъпки започват едни прекрасни пътешествия и вие, мили деца, започнахте вашето първо пътешествие, в което ръка ви подаде госпожа Кисьова и госпожа Димитрова, за което им благодарим изключително много за търпението, за обичта, за всичко, което правят за нас и за децата ни. Аз искам да ви пожелая на първо място да вярвате в себе си, да бъдете смели, да имате да бъдете смели, да не спирате да мечтаете и да ви поздравявам от името на целия родителски актив за успеха и ви желая весело лято и много игри. Събран от страхотни родители, изключително отзивчиви, винаги на място. Те са нашата подкрепа на целия клас, казвам го пък всички, госпожата се знае, но са страхотни. Аз ви благодаря, ще раздадем грамотите на Дарин Митев. Заедно с една книжка, която ще прочетете през лятото. Тамира Милова, Анна Попова, Кристиян Мускат, Никол Желяскова, Пейо Христов, Белослава Иванова, Мария Зарабитян, Ема Волаева, Борис Иванов, Ели Стопалова, Шейн Димитров, Русияна Пояджиева, Рая Ракнева, Янис Янков,
Виктор Видински, Сияна Петрова, Владимир Манев, Симеон Жечев, Лъчезар Димитров, Жаклин Денева, Димитър Георгиев, Анна Мария Мирчева, Гергина Георгиева, Таню Манев. Таню, ето го. Таню! Ще се оплаши от книгата. Сега моля да се съберем и така и да направите една снимка на това. Хайде, мили приятели. Обаче моля високите по-до мен, а ниските отпред да се виждат всички.